Здравейте, аз съм Шаро Хикс, с мен Даниел и както виждате днес играме Minecraft. И бла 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 Egg Wars. Бла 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 бла. Картата е Kingdom и това е пълна буза, както виждате. На тая карта сме умирали хиляди пъти. И не е хич, не го играем за втори път, не. Да, защото някой се оплакваше от картата. Ти мога да направиш компилация как умирах в предишната игра. О, сад. Мързи ме. Еми няма... 64 блока ще ми стигнат ли да хода до мидала? Не, трябва ти 69. Точно. Ако хазарта го стои, може. Сега ще видиме. Да, и отново почна. Да, иначе не искаш. Да не си слагаш това за интро. Аз другото ще сложа. То също е рада, пък също на логика. Добре, стигнаха ми, при това, че ми останаха. Да, бе, махни с... Ех, това си е моето тука... Желязо, бе. Само ако знам къде са дженерейтърите. Разкарай ми се от живота! А, така, плюй. Разкарай ми се! Добре, пет. Охо, пет, още пет. Само ако знам къде е голд генератора, ще бъде прекрасно, защото... За какво че е голд? А, ето го, ей там е. Защото нямаме голд, например. Да, да, аз даже златни ябълки си взех вече. А, имаме ли? Е, нищо няма лошо да си взема. На мидла няма никой само да кажа. Ние сме сините, нали? Да. Бързи ми... А, искам да използвам. Само да ти кажа, червените и зелените са с човек повече от нас. Аз имам 15 диаманта, ще успея да го енчатна и то много. На втори лево чак. Така супер. Към диаманти и ми спича като гъс. Абе брат, мръдни се бе, ей затова мраз да игра с някакви некадърници, дето направим генератори, веднага хора да кемпят на него, ебати ретардите. Много се ретарди аз съм, нали? Направо ужас. Ужасни са. Аз ходих... Просто не мога да ги трая. Сега си правя златните ябълки, отим да кемпя на мидъла генератора. Голд генератора къде ни е? А, ето го. Не пет. Така трябва ни 10 голд за да го енчантнем. А, яйцето някой защитава ли го горе, ако не е тайна? А, ти се оправи. А, аз да се оправям с всичко, е много хубаво. О, знаеш, че аз не пазя много добре яйца. Да, ти Дейсро можеш да умираш. Млъкни! Така. Имам само две диаманчета. Така. Това може да се енчатне 20 голд. О, да ти факам и живота 20 голд. Знаеш, кога ще дам за тебе? Никога. Дай ми 10 диаманта. Нямам. Айде и приключихме курса. Май му надушвам как ще има трета игра. Не, няма да има трета игра, защото това не ни пречи да спечелиме. О, да. Разбира се. Ние сме машини. Махни се от тука! Призвимно, че нашите са ретарди. Е, също ще. При мен искам да дойде, бе! И ще види това. Чакай, дай 10 диаманта, плиз. Взимам диамантите. Опитвам се. Готово. Говето! Ниса, бе! Аз стана ли знаете, че така мога да спа, ако искам? И пак си ги взимам. Диамантите ме обичат, не го ли разбрахте? Разкарайте си двамата. Абе, диамантите са за мен. На, карайте се за тази паржола. Паржола. Дай ми, аз ще умра. Не, прасе. Как ме нарече? Нищо, принцеса. Добре. Отива малко по... Шишлявите. А виждеш, ти си яш пържолите, аз ще ям това.
Нали знаеш, че само аз и ти останах от нашия отбор, тия левнаха идиоти. Дай тапи да видиш. Красота! Какво да дам? Тап, цъкни да видиш колко сме. Само аз и ти сме. Аз мога ли да налепна я? Не, няма, защото ще ги биеме. Не ме интересува. Да, бе! Аз срещу... Помниш ли ми на не път, когато стана така, как завърши играта? Не ме интересува, ще си дам живота, ще спечеля. Много, ма, разбира се. Поне едно убийство да направя, това ще е чест за мене. Ти вече направи. Кога? Направи някакво убийство. Предната игра. И тая. Тая не съм убивал никой. Ти хубав. Ще ми дадеш и 3 диаманта? Два? Не. Яде бе, човек, аз искам да забързам процеса на размножаване, ти... Уху! Трудно. Чакай, мради сега да взема още 10 диаманта и ти давам. Чакай, бе, ти кога събра толкова диаманти? Кога събра толкова диаманти, че да си напаси тази деца оставам те? Ами, взех от минало 10-15. Така. Аз сега искам да си направя такива мрежестите брони, мрежести. Защо? За да хода на мидала да кемпя. И какво си мрежестите? Защото да мек да ме оставиш тука самичка. Аз жена, без мускули, без нищо. Ле-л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 е-
по ама. Напускала Майнкрафт от две седмици. А кой ти е виновен, че не искаш да играеш с мене? Аз, хора, едва го накарах. Едва му само каза и веднага включих играта. Не е вярно. Ама аз не искам на това. Не сега. Не знам си какво ти мрънкаш повече от мен. Леле, оправдания, оправдания. Драми. Че не си да мрънкаш повече от мен. Драмите са на лице. Радя се, че нямам YouTube, че ще да го докажа. Леле, леле. То дори да имаше YouTube, нямаше как с кашон, как ще снимаш? Ако ми да е. Като предаторът е твърде силен. Ти ме дразниш в момента. Не те дразня, просто казвам, че предаторът ти не е достатъчно силен. Да бе, да бе. И това ще го качиш в YouTube и хората ще видят как ме дразниш. Хора, дайте едно лайк, че я съжалете. А така. Ужас. Аз съм човек. Без чест и достоинство. Не, ти си човек без чест и достоинство. Особено без чест. Ааа, той е фу! Фак! Къде, какво? Той има Diamond Sword. Леле, дай да почваме с барикадите, защото ние ще сме опълченците на шипката игра. Ето тук правим кръст. В знак на мир. Ох, хеба ти кръста направих. Опълченците на шипка. Ай, ще фърляме трупове, лара те изфърля. Аз си ям златния бъкин. Не, ще ям косата, както винаги. Да, улиза ми косата. Два пъти и ко толкова. Да, имах клечки. Айде, после ще ти разправя. Клечки? Какви клечки? Айде, после ще ти разправям. О, аз имам диаманти, аз съм богато. Да, и тези диаманти трябва да ги инвестираш за колие за мен. Леле! По-добре, да, къща да си купа, бе. Егоист. Обща бе, като че ли само за мене ще. Ами то, така го казваш, че... още ми трябва. Ами трябва да направи стрели са. И за двамата. Е, направи са, събери. Ти нали ще купуваш къща, нали имаш много диаманти, айде си ми си стрели. Ари бе, айде, защото то генератор така се хаби. Хаби се, да. Имам предвид, че в момента като е там и те се правят и спират по едно време и събери просто злато. Да бе, да бе. Няма събираме за теб. Ади бе. Събирам за стрели, после събирам за златния вълк. Единствено Team Red имат яйце. Аз предлагам да убиеме жълтите и после каквото стане, стане. Да, меле ще има ли ще няма. Еми... така. Ако вземе 1900 ябълки, може да спечелиме. 1900? Абе, фул инвентар с ябълки, просто го кажи. Откъде знам колко е? Защо пак спечелим?
Защото няма да мога да ни убият, ще гълтаме само ябълки, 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 Къде ябълки, знаеш? ябълки. Ми, така мисла. Миналия път както убиха? Никой не го помни този случай. Да. Беше забравен. Ти още качи ли го? Не знам. Май не. Добре, отивам да си взема малкото брадво да спа с него. А в броните ти се в моя инвен... What? А. Така. Какво става, бе, мале? Кой толкова ми пише? Спамна ти. Тела свети. Хора! Моя! Последните няколко дена телефона ми пада батерията единствено само от това, че ми е включен интернет и ми идват известия. Само това ми пада батерията, what the fuck? Хора, той е феймъс. Няма що. Да бе, да. Искам да кажа да спрете, ако някой от вас го прави това нещо. Да, да, да. И всъщност, моля ви, продължавайте, продължавайте. Кога съм го казал, сега го казваш? Обичам да съм заливан от лайков в Facebook, аз, Instagram, да, всичко направо, мои социални мрежи. В Facebook аз чаках да си стира профила заради толкова многото лайкове, защото снимката колкото повече лайкове, чакай, толкова... граматиката си загуби, като го казваш. Тихо са! Колкото повече харесване има една снимка, толкова по се разпространява след непознатите профили, които... Ма точно така. И това е тъпо, защото не искам да гледат хората. Как ще разпо... Добре. Чакай, взех си еболата. Ти винаги си я имал в себе си. Меча с ебола. Също слъг де. 699 FPS ми вървеше Minecraft. Случайност, ама не мисла. Аз искаш да ти кажа колко FPS ми върви Minecraft. Ми ако имаш 100 ще е хубаво. 60. Лелей... Трипач си! Трипач! Аз не му съм ста да върви с повече. Това трябва да я не знам. Ти го ти върви сигурно с... 120 ще бъде песен. То не че има много голяма разлика. До 100... Не, всъщност... Ако си с... 144 Hz монитор и с 120 и с... Това монитор? Боя... Да, монитор. Има разлика, нали, усеща се, обаче... Само с FPS-а няма да го усетиш. Добре, аз имам щиток, имам и брадвок. Още дет никой няма го използва живота си. Знам, аз само го взимам, за да изглеждам спартански. Да, винаги правиш така. Защото съм пауър. Какво е това? Кое? А гавра ли? Къде бе? Това пред базата. Не, какво? Какво се подиграваш на моя кръст? Добре, добре. Нали, малко не... Не с това... Мечтай си да че е толкова прав, ама няма как. Леле, мале. Това бе, съотношението не му уцелих. Да бе, разбира си, ще го направя наобратно, да. Така ще кажеш ли? Е, точно да съотношението не му уцелих. Дай малко стрелила е. Ти мечтаеш да е толкова прав, ама... Дай стрелила е, жена! Като си е като... Стрелички. Абе, гледай си работата, бе. О, боже, отивам да обирам въшките. Да, 25 дюманта. Бре! Аз имам, съжалявам. Не си ли малко нагъл? Йей! Дай ми още 6. Вали злато, нямам. Имам 4. Дай ми ги. Не си ли малко нагъл? Еми... На. Нищо не ми да. Как би е? Нищо не ми да. Така, с 34... Колко ще направим така slowness, имаме spectral 5. Ами аз ще купувам само тия с slowness, така че 17 с 3 witch easy. 15 злато, 1 умря, супер. Сега е времето да ръшнем зелените и жълтите и после да загубим от червените. Кирка. Оле, верно бе, ами чакай бе, то кирка, я ти вземи. Кирка ти трябва единствено за червените. Ими да, ти знаеш как си направили яйцето до сега, предполагам. Ти предполагаш, ама ако не е така. Да, какво мислиш? Единствените си яйце ще го остават незащитени. Добре, събирай злато да е. Аз ще тичам като ненормален от генератор на генератор. Don't touch this. Тра-ла-ла-ла. Не ми се получава, ама ми се получава. Та-ра-та. Стига, чакай. Та-ра-та.
Опа. Значи половината стрели за ябълки. Няма жълти вече. Какви жълти? Жълти няма. Каквото и. А, жълти не! Амено, да полеме земята с натурална вода. За тях. Do it green. Леле! Do it green, ако па червените го направят, а? Jack attack, да те фака ви, Jack attack. Опа, do it green, green, загинаха. А, така, така, green, green, тук е... А, да, то, what, аз обърках, мислих, че той е убил. Добре, взимам легендарката. Легендарката. Груматиката ми е на ниво. Да, една груматика вземи да си вземеш, че е лош. Бакварче. С бъкви. Да. Ам... Я же като знаеш ли въобще? А, Б, Г, Д, Е, Ж... Така. Леле, мале хора! Покемон, покемон! Какъв покемон, бе? Имам покемон. О, бе, ти телефона ли си включил? Покемон гото, ужас. Да. Аз хора трябва да хода из джунглата да търса покемони, защото из моя град има само... Аз имам, играй от... Чакай сега, аз си изфукам, чакай сега, чакай. Чакай само, че... Кво ма да се фукаш, в нашия град има само умрели покемони, то... Виж сега, аз държа 3G-ма точно до нас. И играя от 3 дни, а вече съм 11 лево. Почти 12, почти 12. Леле. И най-силният ми покемон е... Абе, имам много еволюирали. Да, не мога да им кажем едната за 12-ни ми покемони, имам много еволюирали. Е, беше ба, Ивито. Леле, останахме само ние! Ебата сме протата! Грина, спечелиха! Тия са хакери! Аз ти казах, че ще... Аз ти казах, че ще останеме ние на последно, нали, на второ място, защото сме прота. А, така, елата ни към моста. Идват ли? Кажи, ако идват, аз да приготвям тук съоръженията. Ужас. Така. Леле, мале. Ко. А, искаш ли легендарка? Или имаш? Нищо. Държве. Дай хоме да ги ръшкаме. Дарай си мазът, няма да ръшвам никой. Зограждай се. Не, да ходиме да мигрираме на някой друг остров, тук ще ни намерят. На кой ден те са на мидала? Да ходим в... Не! Тос ни видя! Край! Приготви се! Са като ятоше ни се струпат тук. Леле, мале, корема ми, чува ли се как каркори? Не. Леле, по-добре. А, не! Но! Но. Everyone admit. No. Пишеш Тим. Как се пишеше тук Global? С Shift май. Не ми занимава да им пише на нея. Но. Не, не е с Shift. С Ctrl, с нещо беше друго. No. You are not allowed to say that, to say this. What, защо? No. Не ми дава. Но! Абе да фака ми! Да, те на мида искат там. Няма на мида. Миналия път на мида стана много зле. С TNT-та работи. О, ти ми дари идея, да вземе TNT-та, ние тук мога да ги направим на кайма. Оф, да бе, миналия път каза така и ние загубихме. Шшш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 šš. Какво говорих? Тази игра ще се изпредава доста дълго. Не, защо? Come, my beautiful sisters, come! Sisters. Sisters. Sisters, да. Така се произнася. Кой го произнася sisters? Sisters. 4 TNT-та, супер. Защо имам само 10 ябълки, бе? Аз имам 40. Леле, мале, ти си ми изяла ябълките. Някой ми открадна... Леле, някой стреля, нали? Да. Ти? Противник. Ох, някой как тряска вратата, мале, школя да го убия са. Противника ни стреля. Виждам един противник. Той се запъти към нас. Запъти се! Противника! Нападай!
Изяж го! Той си прави гавра с нас. Дай да го ръшкаме. Няма! Добре. Чакай бе, стой. Нека дой. А така, нека дойде. Нека дойде да го издуиме тука, да си направим мляко от него и да пиеме. А така, значи те ако са смели, те ще дойдат при нас. Ние сме смели, затова ще им тук. Окей? Окей. 34 ябълки. Аре, аз ще хора да ги направя сам. Базикам се, бе. Базикам се, бе. Базикам се, бе. Стой, бе. Голямо си... Знаеш какво? Чакай. Приготви си кирчок. Чакай, тук щупи. Нямам, ти си този с кирката. Аз нямам кирка. Ами аз си казах ти да... Ма за какво ти е кирка? Чакай, сега ще видиш план Б, активираме. Где ли са? План Б, защото план А и... Дръж, дръж TNT-та. Така, слушай сега какво правим. Надявам се да се получи. Ама аз не съм добра с TNT. Слушай, Хитлер е на власт сега. Тихо, ама, момент. Ти си... Арю, бе, си да ти помня. Така, слушаш ли сега плана? Гледай сега, значи. Отивам на мидъла, привличам ги тука и като дойдеме на мощчето, ти им пускаш... Ама това ли си ти TNT-то? Не, не, не. Не, аз съм с гръб. Ти, виж, в момент... Ама аз не слагам добре TNT. Това е самото казваш да пазя яйцето. Слушай, качваш се ей така и слагаш ей тука, виж, ей тук от външната страна TNT. Ама ще ма бутнат бе, ти да не мисля толкова лесно. Добре, гледай сега ще ти направя дупка като туалетна. Ще пуснеш. Така, в момента в който ти каза, пускаш, кажа, пускаш. Ама не бе, човек. Така, гледай сега, заставаш тука. И в момента в който ти кажа да пускаш тентито в дупката, реално да цъкнеш, е на това тука блок ще трябва да цъкнеш. Добре, сложи го да видиш, че няма да падне. Така. Ако издържи. Няма, така. Добре, трябва по-голяма дупка явно. Момент, сега ще ти направя туалетна джейска дупка. Да знаеш, дупката е проблем. Така. Е, разруши ми тука. Ох, чакай, че аз шара се хвърля. Тихо. Чакай. Ох, ох. Те колко са? Ади бе, мръдни. Има момиче с тях, дали е кадърно или не кадърно като мен? Хакер, по-скоро. Защото ако ти си... Не, защото ако тя е некадърна като мен, так му става аз срещу нея, ти срещу други. Така, ей сега гледай, сега ще се получи, виж сега. О, да, да. Майка ти! И не, отпре, от мидала гледа ти се хилва, човек. Чакай, още по 7 план. Не разбираш ли, че като го лепнеш на стената не пада? Тогава ще го лепнеш наобратно, но чакай, сега ще ти покажа. Ти направо, колко замъка дупка не може ли да направиш? Тихо! Трябва да е по-голяма явно. Искам да гледам, айде. Айде бе, то така или ще се разруши. Чакай, трябва ми такова... трябва да ми блокчета, момент свърши. Тайни ги виждам кога идват. Чакай. То се разбере, ще замерише на умряло, като се идват. Чакай, че аз имах... 4 тинтита, в момента имам само 2. Махни се. Така. Защо строиш предположение, че това ще умре? Е така го лепкаш, пада и бум. И виждаш ли кога гърми? Добре, не беше, дай удачия пара, ма. Ама работи! Не, не, пак ще има... Аз ти казах, като нищо не направи. Така. За това не спечелихме. Сега, дръж последното TNT, с него ще убиеме всички. Ама няма да мога, бе! Като ти каза да поскаш, ще поскаш. Как? Ама няма да мога да го пасна, бе. Шимойш. Не, много се не убия. Не, ще за стрелаците. Това не мога стигна там. Пускаш и бягаш. Уф, къде трябва да го пусна? На тавана. Ей, тук на тавана го пляскаш. Да не останеш, особено. Така. Отивам да ги привличам. Пази се да не ти изкопая главата. Мощето... Охо. Пази, внимавай, внимавай, внимавай да не паднеш. Да, така, не, да. Внимавай с мощчето. Така, ей така го купая, опа. Това не ми дава да го чупя, така, значи друг план. Ей така. Хоп. Ти ще си соу рип. Тихо, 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 тихо.
Къде е дупката? Значи, тука. Трябва да го разширим. Тихо, това са плановете на Хитлер. Просиш си смъртта, нали знаеш? Не, така. То, сега да се прекръстиме преди да тръгнем и пожелай ми късмет. Късмет. Храбро. Аллах Акбар! Ще ти звучам се пише на музичка. Няма никой. Сам съм. Ти си сам войн. По радиостанцията. Тази студена война. По радиостанцията прекъсва. О, не така. Не дай да ме прекъсне при мен, че знаеш как прекъсва при мен. Няма никой на мидола. Ими, те са отчаяли. Какви са те? Зелени. Зеленушковци, травестушковци, пушачи, тревомани, къде сте? Така. Само да ти кажа, той се барикадира на неговия си остров. Тос. Чакай. Страх ме да не ме изнасилят в гръб. Един е на острова, другите ги няма. Човек, не ги виждам. Само един виждам. Ако ми тръгнат в гръб, ще знам, че са от уния другите, ама... Леле, аз чувам! Не знам че какво чуваш, ама аз те чакам и да не взем някой да дойде при мен, че... Чувам някой яде ябълка. Аз. Да бе, аз чак тук те чувам. Някой ядеше до мене ябълка. Изяда ябълка ме чака сега, може би. Къде си бе, мистър Смит? Леле, някой ме бие! Леле, приготви се! Идвам! Спарта! Леле, аз съм Омо Стрип! Като кажа пускаш! Така, слушаш ли плана? Следва ли ме? Май да... Но стана си там просто. Стреляме! Да пускам! Стой! Иди! Пускай! Той се стане горе! Бягай! План фейл. Каза си, че ти не си го поставил на стената, трябва да го поставиш по средата. Точно над мощето си беже. Ама по средата да не се докосва до никоя стена. Да! Не знам, айди две на мидола, то ще го... Всъщност ти го направи така, че то нямаше как, ти го направи две. Добре, айди две на мидола, то ще го смачкаме. Ама разбира се. Идвай. Аз винаги ги мачкам като кърпец. Аз съм умрял. Здравей. Еми, джиджи, той беше как? Репортът. Да, ще го репортна лично. Не може за такава стройна натура като мен, която оказа много голямо влияние за печелещата игра. И... Та, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса, ако така хареса, оставете коментар. И се абонирайте за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бъде чак с нашите, те си ме всички. Бай-бай!